Генералният секретар на НАТО в периода 2009-2014 година Андерс Фок Расмусен подчерта необходимостта от разполагането на мироопазващи сили в Украина, които да наброяват 24 000 души, от тях 20 000 военни и 4 000 цивилни, сред които и полицаи. Нуждата от подобна мисия според Расмусен е спазването на минските споразумения за прекратяване на огъня между проруските бунтовници и силите в Киев. Расмусен, който понастоящем е съветник на украинския президент Петро Порошенко, прави изявлението по време на конференцията в Мюнхен. Там бе представен доклад от аналитичния център Erasmus Global относно възможния формат на мироопазващата мисия в Украина. В документа се препоръчва да се разположи контингент от войници от страни, които не са членки на НАТО. 5000 от тях трябва да се намират на границата между Украина и Русия. Според Расмусен, Русия трябва да гласува в полза на подобна мисия в Съвета за сигурност на ООН, за да може тя да проработи. Бившият генерален секретар е убеден, че Париж и Берлин могат да съдействат за мирния процес. Надявам се да видя гъвкавостта на Русия. Преди няколко месеца президентът Путин стартира програма за реализиране на мироопазваща мисия, но тя е твърде малка. Освен това е с ограничение да осъществява контрол на административната граница между окупираната и свободна Украина, каза Расмусен. Президентът на Украина Петро Порошенко не коментира подобно предложение.